само на 27 години, но вече един от известните ни коафьори. Преди да го покани, вижте кой е. Да носиш титлата топ коафьор на звездите определено е тежка и отговорна задача, но не и за Жоро Петков, който отдавна се е научил как правилно да използва таланта си, за да поддържа косите на бляскавата си клиентела. Вече 10 години младият фризьор се вихри с ножицата и гребена и прави неустоими визиите както на дамите от хайлайфа, така и на неактуалните поп и фолк звезди. Негова е прическата, с която Софи Маринова победи на Евровизия, и в последния клип на Мастило "Непростимо" за Вики също се е погрежил той. Другите специални дами от постоянния му контингент са Мария Илиева, която специално му благодари на юбилейния си концерт преди няколко месеца, Камелия, Нели Рангелова, Нели Петкова, Алекс Раева, Нети, Лилана и кой ли още не. Жоро Петков винаги е стъпка преди тенденциите масово да навлязат, а сега реши да сподели опита си в специален албум-учебник, в който за първи път дава практични съвети на дамите, как сами да си направят косата досущ като на звездите. Как да си направим модерна прическа, полезните съвети от коафьора на звездите, сега на кафе. Приятно ми е да посрещна на кафе Жоро Петков. Здрасти, Жоро, добре си ми дошъл. Това за мен е. Я тук до мен да разгледам, преди да отидем при красивите момичета, които си ни довел. Да. Това е един албум, който е съчетан с комбинация хем с прически, хем с грим, за да може да се улеснят дамите, когато трябва да направят избор за специален случай. Аз си мисля, че този албум с прически, колкото и да е хубав, работи против теб. Защото, ето тук си ми показал, да речем, как се прави една прическа, откъде се минава всички етапи. Аз ще я направя, що да дойда при теб. Супер, това мен много ще ме радва, защото всеки, който ти каже, имаш много красива прическа, ще си кажеш, да, сама си направих благодарение на Жоро Петков. Сега Жоро, така губиш пари, икономически не е изгодна тая работа. Когато хората са щастливи и радостни с това, което си направил за тях, това много помага. И мен ме прави щастлив. Кажи ми как се запали по коафьорството. Знам, че е нещо като случайна история, въпреки че случайно започна съвсем случайно. Аз съвсем на шега правех прически на мои приятелки, още като дете в училище. След това на курсовете по състезателни танци правих на партньорката си прически и така нататък. И почнах в един салон да помагам да правя прически, преди това в един магазин. Има интересна история как попадаш в салон, за да правиш коси. Беше една клиентка в магазина, в който работих за щипки, за шноли, за аксесуари, за коса. Много хареса каква прическа и направих, за да я накарам да си купи 2 шноли и каза... Тя влезе като клиентка, ти каза, влезе като клиентка и аз казвам, вижте какво сега тези шноли може да направите така, вашата коса може да не защипате тук, да увиете цвете. Тя каза, много интересно, аз имам салон, искаш да дойдеш да работиш. И аз започнах, аз още бях ученик, просто в свободното си време след училище ходех да работя. И започнах така и лека по лека видях, че ми харесва. Започнах да ходя на специализации в чужбина и да развивам таланта си. Така. Лека по лека и сега в ръцете ти застават някои от известните жени в България. Да, което за мен беше много голямо щастие, защото аз съм си мечтал като по-малък да правя тези хора или те първо, които излязаха след това хора. Мен винаги ми е било интересно, защото съм си мислил, че винаги мога да помогна на жените да изглеждат още по-красиви и това да ги правя още по-щастливи. И съм се чудил как. И когато почнах да правя това, да ги разкрасявам още повече, те да са много щастливи, мене това ме прави. Много добър начин. Сега ще е интересно да видиш какво ни казаха за теб някои от известните жени, които си правил. С Жоро Петков работя от 10 години. Сигурно аз съм един от първия му клиент. Той беше на 18, аз бях на 12, примерно. Той направи косата ми за първи път. За първи път на фризьор бях при него. И това, което ценя в него, е, че за него няма клиенти. Всеки клиент е вдъхновение. При него няма никакви интриги и наистина прави страхотни неща. И според мен дори дава повече, отколкото получава. Жорко, много целувки от мен, страшно те обичам и ценя и се надявам да свършиш по-бързо при гала и да се видим. Жоро Петков има ведър и леко ехиден характер, което много импонира на моя характер. С него се работи страшно лесно. Той е много издържлив. Разбира се, понякога заспиваше на снимки, но това е нормално. Те са продължавали повече от 24 часа без прекъсване. Той е моят първи фризьор. Официален, така да се каже. Искам да кажа, че всичките клипове, които съм ги снимала с него. Той има такова хем позитивно, хем сериозно отношение към работата и мисля, че точно с това си отношение печели много клиенти, задържа ги дълго
и ако не реши да ги изгони, вероятно те ще са с него до края на живота му. Мили Жорко, давай се така, учи се, ние те предизвикваме като твои клиенти, ти ни предизвикваш като наш фризьор и въобще с тебе живота е весел и прекрасен и красив и стилен. С Жоро се познаваме повече от 10 години и първата прическа, която той направи за мен, беше в прословутия клип, който се снима в така наречените тоалетни на НДК, а песента беше "Няма да плачат". Той беше много малък и от тогава аз се влюбих в него. Винаги съм му се доверявала, затова защото аз мога да разчитам на него. Никога не съм имала претенции относно това как да бъде направена косата ми. От време на време му казвам, примерно, искам някаква лимба или някакъв кок. Какво да кажа за него? Невероятно талантлив, невероятно сладък, очарователен, един малък, истински мъж, един невероятен топ коафьор Георги Петков. Колко са готини и мили. Да, много е мило, като чуеш такива неща за себе си отстрани, е много приятно. Става и наистина... Различни неща обаче казаха. Не ти каза, че те предизвикват често, докато Нели каза, че се оставя в ръцете ти какво да решиш. Със всеки човек аз имам индивидуален подход, защото всеки човек има различен характер и към всеки човек не може да подстъпваш по един и същи начин. Някой обича да работиш по-бързо с тях и да работиш по идеите, които те са направили, когато имат изградена концепция. Лана сигурно е човек, който идва с готова идея, искам да съм така, искам това. Тя генерално има концепция как иска да изглежда и ме оставя аз да разработя детайла, който да бъде, който тя казва, добре, на мен визията ми за това видео или за тази фотосесия генерално е такава. Измисли ми това, което да отличи моята коса от на всички останали. Хем да е подходяща за сесията, хем да си е моя индивидуална. И това качество, което явно имам и хората го оценяват и мен ме радва много, е, че мога да направя всеки хем да е актуален, хем да е строго индивидуален за себе си. Всеки да си има свой собствен стил, да са характерни, който е да не себе всички си, но пък и да се вижда, че съм и аз мисъл. Винаги има нещо, което си е мое и хората разпознават. Да. Много хубаво. Коя е най-капризна от всичките популярни жени, които са сядали? Различно. Капризни са в началото, докато още не съм свикнал. Защото винаги има едно напасване един с друг, защото всеки очаква различни неща. Особено когато вече си направил някакви хора и тя идва и казва, аз харесвам, защото правиш мои колежки или моя конкуренция. Тя е малко капризна от това да не би да я пренебрегнеш повече заради друго. Но като се успокоят, като мине време... Някоя звезда, която не се е харесала, накарала те да развалите косата и да почнете от начало? Има не точно да не се е харесала, но да не е това, което си е представил. И някой път, ако няма достатъчно време да се проведе нужния диалог в началото, за да разбереш какво има нужда, дали звезда или просто клиент, има някой път разминаване, което винаги след това напасваме и се нарежда. Сега най-интересното е, че имаме при нас 3 красиви момичета, на които ще направим... Здравейте пак да ви кажа, много сте хубави, на които ще направим някакви неща, които... може би всеки ще може да си направи. Аз не съм убедена. Като гледам плитките на Биби, аз мога да си ги направя. Отпред поне. И ако имам по-дълга коса, разбира се. С по-дълга коса е по-лесно и отзад. Аз ще покажа сега 3 прически, които всяка една ефектни, модерни, може да си ги направите. Гледайте внимателно. Да, може съвсем лесно вкъщи да се направят. Ако дамата няма достатъчно време, може вечерта да измие косата, да я подсуши леко и да е наплетена 6, 8, 10 плитки, зависи колко кадрици иска да се получи. Тоест леко влажна коса трябва да е. Леко влажна, да. Ако има цяла нощ да преспи с нея и сутринта да ги разплете. Ако няма достатъчно време, суха коса, наплита се пак, пръска се с малко лак. Да, нейната е суха. Пръска се с малко лак да се фиксира, минава се с правата преса отгоре и те се запечатват. Ефектът, който е на така популярната ретропреса, която в салоните отнема таки много време, за да стане цялата коса на вълни. Да, на вълни цялата коса. Но по този начин даже стават много по-красиви вълни, много по-естествено, много по-бързо за хората. Фиксират се така, след което се разрошват плитките, разплитат се, разрошват се. Чакай, покажи ми с преста какво ще направиш. Ето сега показвам, аз за това я включих. Добре, тя май не е загряла, още сега ли е включена? Много бързо загрява. След това кажи какво ще направим докато загрява. След това се махат плитките и цялата коса става обемна и на вълни. И добавяме няколко цветя и за външно парти, рожден ден, имен ден, градинско парти, всичко, което... Или дори за петък вечер, ако дамата няма време да цял ден е работила и иска да изглежда добре,
мие, подсушава косата и прави. Другите също два варианта са за... Защото има много дами, които са с къдрави или с почти прави коси, а искат да имат по-стилизиран вид. И когато нямат време да си го направят това на фризьор, предлагам варианти, които да могат да изглеждат добре, максимално добре за кратко. Направени вкъщи, ще изглеждат, че са направени от професионалист. Абсолютно. И Добре. придобиват един много модерен вид. Сега, за да е по-устойчиво това къдрево нещо, го минаваме с пресата. С пресата, да, за да може да се изпече и да се спести време. Значи, най-добре е влажна коса. Преспим с нея. Приспиваш с нея. Ако на другия ден имаме място, на което трябва да изглеждаме добре, да се харесваме и да ни харесват най-вече. Досушава се малко косата с сешуар и се разплитат плитките и се добавя цвет. Ако няма време, косата се измива предната вечер и се изсушава. Наплита се на плитки, минава се с правата преса, хубаво всяка плитка по плитка, след което се разплитат и се пускат. Сега ти трябва да минеш всичките плитки ли или те си аз съм ги минал. Аз тази оставих да покажа. Много съм доволна. Дай да видим как ще стане. Аз ще ти разплитам едната, за да помагам на Жоро. Боже, виж той как ги разплита, аз как се мъча. Сега всяка дама трябва да се въоръжи с гребенче, с шиш. Да. Не, глупости става. Не, но нужно да са много малки плитките си. Да, може. Не на Аз съм наел, значи, зависимост от дебелината и големината на кадриците, които иска и ефекта. Ако иска да са по-едри вълните, съответно аз съм по-внимателната. Той те скуба, ако се чудиш от кой е. След това се разбридват. Ето така. Сега ще правим всичките плитки. Правил ли си се така? Не. Сега ще видиш. Да, с тях сега ще изненада. Най-странното е, че като бях на обучение в Лондон, там много от тези неща ни ги показаха, защото казват, добре, за списания, когато снимате, някой път ви трябват коси, които да изглеждат като естествено направени, като сами. Може би или студена, не знам. Не, студена, защото вече по-рано ги подготвих. Добре. И всъщност много от нещата, които хората сами могат да си правят вкъщи, винаги показват като идеи за прически, които се правят и за списания, и за такива. Много пъти съм се чудил, примерно, една коса как се прави на трето момиче. После ще видите такава естествено къдрава, на вълни се едно, цяла нощ е спала и сутринта е излязла и само си е сложила грими. Това и на мен ми е чудно как така и като разбрах, добре, ама много хубаво си избрал дългички коси. Нещо като за мен, нещо за по-къса коса, нищо. Късите коси е важно да са постригани добре. Иначе те или иначе с къса коса хората се стилизират сами вкъщи. Искаш ли сега да се намокра и там на чешмата и да ги суша с сешуар, да видиш колко е... Да. Аз съм сигурен, че стане, защото твоята коса винаги е много добре постригана и оформена. Постригана е много добре, наистина, но ще стане ето такава безформено къдрава, едно огромно руно на главата ми, което на никъде не стои. Добре, аз малко четка и така, то не може, смисъл няма сега как да се събудите съвсем. Иска ми се. Сладко става. Сладко става, като се добавят някакви... Ти нямаш огледало, така не ти ли е трудно без да я виждаш? Ми действам по памет. Трудно, нетрудно. Такива условия си ми предоставила. И нещата след това стават веднага още по-красиви, като добавят. Леле! Погрижили сме се. Да. Аз гледах и моята редакторка Мариана се такаваше, мотаваше с едни розички на главата. Розите са в момента най-големият тренд за сезона. Това са най-модерните цветя, които хората могат да вплитат в косите си и да показват. Виждаш ли ти? Най-хубавото е, че... Демоде. Нищо утре. Утре, добре. Плюс това, на кремена, това е любимото цвет. Аз не мога да разбера защо. Роза с носа от кактус, работим с кремена, се съм накичена с рози. Защото този сезон венци от рози и всякакви такива неща са толкова модерни. И хората трябва да се отпуснат, да почнат за партията, за такива неща. Още малко като стопли времето, аз съм сигурен, ще почнат да си правят венци. Добре, докато закрепваш тези рози, кажи ми тук във втория случай какво ще направим, иначе действай, но питам те, защото ще видим реклама и след това ще втория случай ще покажа как много бързо, ако дамата не успява да си измие косата, как може да си направи много бърза прическа за някакъв случай, като я събере... Това ми звучи отвратително, като ако дамата не успява да си измие косата. Не, случва се да се пада четвърти ден, когато си е замиенено, ти се обадят и кажат много спешно, трябва да дойдеш еди къде. Четвърти ден ли трябва да се мие косата? 3-4 дена е хубаво.
Не, аз мислех, че още по-често е хубаво. Не питам, защото има хора, които съм чувала, че в седмицата веднъж, други, че всеки ден купуват и шампуани за ежедневна употреба. Аз лично през ден си мием, откъде да знам колко. Зависи от типа коса и колко стилизанти се пробват. Но когато си спешно трябва да си направиш коса, съчетаваш някакво шалче, може и друг цвят. Аз този подбрах. Връзваш опашка високо горе. Добре, високата опашка и аз на всеки може да я вържа. След малко обаче искам да продължим с това, защото трябва да видим една реклама. Там у нас е много интересна история с охлювчета на третия ни модел. След малко и с нея. Това със сигурност знам, че хората могат да си наплетат плитки. Това беше интересно с престаминаването. Давайте след рекламата още интересни неща. Жоро Петков е при нас, показва лесни прически, които може да си направите вкъщи, да изглеждате ефектно. Бивата изглежда много хубаво. Може да станеш, да се огледаш, тук биби, да се завъртиш, да правиш каквото си искаш. Много си хубава. Аз продължавам. Не те пускаме. А тук продължаваш... Връзваме опашка, връзваме шал върху нея и сплитаме много бързо на една красива плитка, в която да се вижда и шала. Шала може да е съобразен с тоалета, да е същия цвят, ако има същия цвят, ако не, може да е някакъв много контрастен, ефектен шал, който да изпъква. Винаги шал трябва да се съобразява съответно с цвета на косата, тъй като Оля е с черна коса. Ето така, става веднага една ефектна прическа. За много кратко време и много ако има време, може да се завърти ето така отгоре. Там си остава етикетчето, нищо. Това го прибираме ясно, не се занимавай сега с така. него. И най-ефектната прическа, която е според мене, ти обаче трябва да дойдеш да ми помагаш. Добре, ще тези охлюви. Оля, с тебе да се видиш, много си хубава. Ги разплитай. Така, отпред като е много хубаво. Ето, ги разплитай. Аз ще разплитам охлювчетата. Значи, хващате това се покажи как се прави охлювче само. Навива се много бързо. Така. На фитил, който след това ето така се омотава и се защипва с фиба. Пак може да е на влажна коса и да се остави цяла нощ да изсъхне. А може и с пресата ли? А може и пак с пресата. Просто суха коса. Малко. Стиска се от единия край, стиска се от другия край. И след това се разплитат. Всичките фитили, пак става много обемна, шуплива. Много симпатично естествена коса. Много е подходяща пак за... Всичките прически са подходящи основно за летните. Сега летни прически страхотни. На морето, ако имаш време, още за да не се ползват стилизанти или такива неща, може с солената вода, въпреки че не е най-здравословното за косата, но ако трябва... Солената вода по-издържлива ли става? Ами с солената, вода става много издържлива косата, но пък е хубаво винаги да се изплаква солта от водата, но за една вечер може. Принципно това е, дамите трябва да знаят, че като са на морето, винаги трябва да плакнат дори с вода. Аз като с руса коса, като съм на морето, знам, че трябва да внимавам с басейни. Защото има вероятност да излезеш с зелена, като влезеш в сериозно хлориран басейн. Да, но по принцип трябва да се внимава с слънцето много, винаги да Жоро, приключва ни времето, но и това ще изглежда много хубаво. Като го стилизираш, ти продължавай да видим резултата, въпреки че най-вероятно сега трябва да кажа чао на всички и до утре точно в 9:30.